Така, уважаеми зрители на моя канал, сега ще ви демонстрирам работа с устройството с точкова заварка, което работи с стар акумулатор. Какви са нюансите, свързани с това устройство и неговата работа? Даже и с всички устройства, които от този тип, работещи с един акумулатор. Този акумулатор е стар акумулатор, който не подхожда за автомобила, но не е мъртъв нацяло. Ена му е 400 ампера, ето вижда се, 12 волта, 45 ампер часа. Така, беше паднал доста напрежението му. Аз го заредих с този тук изправител. Така. И сега да го измерим с тестера. Този тестер ще ни даде информация за състоянието на акумулатора. Ето, включвам. Така. Сега. Тестера. Нормална батерия. N 400 ампера. Ето. И тестваме. Така. Какво виждаме? 13,7 волта. Една е станала 226 ампера, 12 милиома. Замените, пише тук. Значи този акумулатор за автомобил не става, но за моите цели става. На мен ми трябва ток от 180 ампера. Много хора бъркат това, като слагат някакви големи акумулатори, които са скапани и казват, не работи устройството. Няма значение дали е малък или голям акумулатор. Даже когато е малък е по-добре, защото вътрешното му съпротивление не е толкова ниско и няма опасност да повреди транзисторите. Оригинално китайците са сметнали платката. Тази платка специално е с 6 транзистора, които продавам. Там е най-мощната платка. Тя има екран, не е сложен в момента екрана. И платката работи с акумулатори до 50 ампер часа. Включително, препоръчително е това. И режимите на работа да не бъдат премествани, съответно на по-висок режим на работа, защото тези по-високи режими на работа са когато е паднал акумулатор. Но най-добре да се работи на режим P1. Така. Както казах сега, тази платка е от клиент, който първо сложи акумулатор, който не става, с мъртва клетка. Не става, обаждаме се, не може. Втори акумулатор слага с мъртва клетка, пак не харесва, не стават точките добри, отлепят се. Така, трети акумулатор взима, който казва, че е бил чисто нов, 75 ампер часа. Значи, и след като го е заредил и е сложил режим P2, първите 2-3 спойки са станали хубави, но след третата, четвъртата гръмна транзисторите, поради той, че ги претовари. Това. И каза, не става. Така, платката дойде при мен, смених транзисторите с други и сега правим тест. Така. Ето го моя акумулатор. Така. Сложил съм, на 100%, за да направим тест режим P1 и правим точка. Гледайте сега хубаво как точката ще стане перфектна. И с този слаб акумулатор. Една точка, две точки, три точки. Така. Сега демонстрирам. Ето вижте как трудно. И остана част от лентата, остана върху батерията, което говори, че точката е идеална. Дори и с стар акумулатор. Естествено не е умрял. Значи, акумулатор, чието вътрешно съпротивление е около 12 милиома. Ето отново демонстрирам на другата батерия с чисто. Даже тази батерия не съм почистил отгоре. Ето. Една точка, две точки, три точки. Просто перфектно. Ето, пак демонстрация правим от това. Спойката
Сега ще я. Вижте. Даже с къса лентата. Перфектна спойка. С лентата, която е 0,1. Може и с 0,2 съответно да се получи тази работа. Така че, моля, не си правете експерименти. Напътствията са мислените. Ето сега режимите. Това А1 режим, това е да получи искрата с закъснение около 3 секунди. А0 веднага искрата излиза. Но на А1 е най-добре. После P1 може P2, може и P3 режим. Но най-добре работите на P1 с акумулатор дори и стар. Може да дигнете на 100%, но резултата ето. Остана част от лентата върху батерията. Така че, ако слушате моите съвети, ще получавате качествени спойки и ще си правите батериите идеално. Това е от мен за сега.